Чакай, забравях да ви кажа. Клас стани, клас пръдни. Here we go, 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 go. So when it's a butterfly, can we release it from the jar? Ма ко ми викаш просто, знаеш как го праскам английския? Come on everybody, the second the pew. Вече ще чупа телефона! В най-точния момент намери. Тук изпити правим в момента. Ти пак почна с тебе. Ще ма дразниш направо. Така. Почнахте да се смеете. Да съм ви казала да се смеете. Да съм ви казала да се смеете. Нямам домашно. Щом като нямате домашно... Двойка ще ви пиша. Да! Заслужена двойка ще има с опашка! Бе, стига ма дразни, бе! Стига ма дразни повече, бе! Стига да не те замера с микрофона на Майкъл Джексън! Стига! Nigga, what the f***? Веднага си запушете устите! И ти там си махни устата, ма! Какво си пъкаш ръката устата, ма? Махни се, ма! Какво търсиш с ръка в устата си? Махай си ръката, ма! Като че ли ще извадиш нещо отвътре? Веднага си махни ръката от устата! Пък ти сега си бъркал